Ако колата ти издава този звук, не е нужда да се притесняваш. Повечето пъти проблемът идва от маслото на рейката, а не от самата рейка. Остани до края на клипа, за да разбереш как да го провериш за по-малко от 2 минути и ако се наложи да го смениш. Но нека първо да разберем какво всъщност прави хидравличната рейка. Тя прехвърля въртенето на волана към гумите, като по този начин ни помага да завиваме по-лесно. Тя работи чрез хидравлична система и най-вече помпа. Маслото в тази система не само, че предава налягането, но и смазва всички движещи се части. Времето маслото поглъща влага, окислява се, губи вискозитета си. Вече не смазва правилно, помпата работи при по-голямо налягане и трене, температурата вътре расте, а частите се износят по-бързо. Резултатът е следния. Първо скърцане и виене при завиване, после по-тежко кормило, като накрая се случва повреда на помпата или рейката. Смяната на маслото е препоръчителна на всеки 60 до 80 хиляди км или 3 до 4 години, зависимост от производителя. Като смяната струва не повече от 30-40 лева, докато помпата или рейката може да варират между 300 до 800 лева. Смяната на това масло не изисква никакви специални инструменти, прави се за 30 до 40 минути и ако искаш да си го смениш ти сам, остани до края на клипа, за да разбереш как. Маслото се проверява за 2 минути, като за начало трябва да вдигнем атака. Като в моят случай казанчето за маслото се намира тук вляво, като има стикърче с воланче на него. Повечето производители слагат емблема на капачката. Как да проверим маслото? Развиваме капачката и в повечето случаи има минимум и максимум, като при мен маслото в момента е на макса, което означава, че не тече, но е доста старо. В момента избърсахме щекичката на капачката и се вижда, че маслото не е първа младост и е доста черно. Затова ще го сменим. Също така маслото е обслужване, нещо, което в България често се пренебрегва. Сменя се между 80 и 100 хиляди км, зависимост от производителя или на 4-5 години. Нашето масло в момента е на 4 години, затова ще го сменим, като няма да обезрушаваме цялата система, само ще завъртим маслото в казанчето и след това ще завърти няколко пъти рейката и ремонтът не би трябвало да отнеме повече от 20-30 минути, като това нещо може да се направи пред блока. Добре, и след като сме разбрали, че маслото е за смяна, най-важното е да подберем правилното масло. В моят случай е Dextron 3 ATF, като важното е да се види точното масло, най-вече цвят за кормилната рейка и помпата, понеже ако се сгреши, почва да си изяждаш уплътненията, почват течове и идват скъпите ремонти. Първата стъпка, която е, отваряме казанчето и трябва да източим старото масло от него, като в момента съм взел малко по-прецизната спринцовка, за да може да тестваме цветовете на новото и старото масло. И тя даже влиза. Да, това е цвета на старото масло. Слагаме го в една чашка за тест. След като взехме с малката спринцовка пробата, с голямата ще източим почти цялото масло от казанчето. Казвам почти, защото трябва да остане малко, защото не е хубаво да влиза въздух в самата система. Гледаме да не го изелим всичко. И го слагаме в мани, това е светни с фенера да... Ще покажем също как се обезвъздушава. Добре, вече почна да дърпа въздух. Означава, че казанчето е празно. Да не обезделим всичко. И сега, след като сме източили цялото масло от казанчето, ще сипем ново. Както може да видим, това е чашката с пробата, а това е с новото масло. Разликата е осезаема. След като сме източили старото масло, наливаме ново, като просто гледаме да напълним казанчето. И после
палим двигателя да циркулира малко течността и системата. И после пак ще източим казанчето и така няколко пъти, докато течността не стане бистра. Така, след като сме напълнили казанчето с новата течност, трябва малко да я покараме, като специално трябва да пускаме да въртим пълен ляв и пълен десен, за да може да се промие хубаво и да се смени цялата течност. Така, след като покарахме колата, отваряме пак капачката на казанчето, източваме пак цялото казанче, доливаме чиста течност и трябва да покараме още един път по същия начин с обратни завой, за да може маслото да се завърти по цялата система. Насми казанчето. Така, след като източихме първата смес, доляхме втори път и какво правим сега? Завиваме капачката до края, за да може да хване щеката и виждаме, че маслото е точно между минимума и максимума, което означава, че системата има достатъчно масло. Сега какво ще направим? Ще отвием капачката, ще я запалиме на място, за да може, ако има някакъв въздух, да се обезвъздушила. Като за целта ще завърта няколко пъти волана на пълен ляв и пълен десен. Така, след като използвахме 1 литър течност за подменяне на течността в системата, сега ще извадим малко проба, да видим как се е променил цвета и дали изобщо се е променил. И след това ще използваме още половин литър за промивка. Както може да видим, цвета вече е доста по-светъл, доста по-бистър и след малко ще покажем как е, когато завършим цялото обслужване. След като използвахме една туба или 1 литър масло за промиване на системата и за махане на старото масло, ще повторим това още веднъж с половин литър масло от втора туба и като втората половинка вече ще остане за напълване на резервоара. Като цялата процедура е същата, точим старото масло, слагаме ново, въртим волана и така. Сега видях, че ялката се обезволочава сама. Добре, използвахме литър и половина масло за промивка и след това доляхме останалата половин литър за казанчето и да видим сега какъв е резултата. Както може да видим, маслото е почти бистро, като оригиналното в бутилката. И за сравнение, това е старото масло. Мисля, че разликата е очевидна, няма нужда да се обяснява защо трябва да се сменя маслото. Цялото нещо отнема не повече от половин час, ако се върти из квартала, за да се циркулира течността хубаво, и цялата система може да отнеме до 40 минути, най-много час, ако казанчето ви е на гадно място. За повече полезни съвети, абонирайте се за канала и гледайте другите клипове.